Здравейте, сега ще ви покажа един трик. Аз имаме 4 ръцака и 4 карти с пътия 2, 3, 4 и 5. Показваме ги така. Ставаме асаците така обърнати и правим ето така. 1, 2, не чакайте. 5, 4, 3, двойката слагаме нагоре и я слагаме ето така. Раздръсвам малко и двойката излиза нагоре. Слагаме тройката в средата. Пак раздръсваме. Тройката излиза нагоре. Казваме, че имаме 1, 2, 3, 4 асака. Бърщаме. Слагам четвърката предпоследна. Раздръсваме и 4 излиза пак. Имаме 1, 2, 3, 4. Пак имаме асаци. Ще слагаме 5 пъстреди. Пак различаме и 5 излиза нагоре. И ето ги четвърките. Това е един добър, много добър трик, да ме ви хареса.